Беше сутринта на третия ден след като Исус умря на кръста. В Евангелието на Йоан се казва, че Мария Магдалена отишла рано сутринта на гроба на Исус. Но какво е това? Камъкът пред гроба бил отместен. За една жена вече било страшно да отиде сама на гроба, но колко по-уплашена е била Мария, когато е видяла, че големият камък, който закривал входа, е преместен. Мария започнала да тича и разтревожено казала на ученика на Исус Петър и на ученика, когато Исус обичал, мисля, че някой отнесъл тялото на Исус. Не знам къде са го сложили. Учениците, които чули това, се затичали към гроба, но не намерили нищо. Видели само погребалните платна и кърпата, с която била покрита главата на Исус. След като учениците си тръгнали, Мария останала отвън и плакала сама. Гробът е празен. Някой трябва да е откраднал тялото на Исус, мисляла тя. А ти някога плакал ли си така? Плакал ли си толкова много, че дори страхът ти е изчезнал? Мария отново надникнала в гроба и, за нейна изненада, видяла вътре два ангела. Ангелите, виждайки да плаче сама, сигурно са изпитали съжаление към нея и я попитали. Защо плачеш? Мария им отговорила. Някой е взел тялото на моя Господ. Не знам къде е, смъртта на Исус била тъжна, но тъгата на Мария била още по-дълбока, защото и тялото на Исус вече го нямало. В този момент някой застанал зад Мария. Това бил Исус, той беше възкръснал. Исуса попитал, защо плачеш? Кого търсиш? Може би защото беше плакала толкова много или просто защото било трудно да разпознае възкръсналия Исус, Мария не го разпознала. Тя мисляла, че е пазачът на гроба, и му казала, ако ти си преместил Господа, моля те, кажи ми къде си го сложил. Аз ще го взема. Тогава Исус нежно я повикал по име, Мария, и тогава се случило нещо удивително. Когато Мария чула своето име, тя изведнъж разбра, това беше Исус. Тя се обърнала и го разпознала. Исус и казал, не се докосвай до мен, когато срещаме някого, обикновено се ръкуваме, пием чай или се храним заедно. Но защо Исус казал на Мария да не се докосва до него? Може би защото Исус искал да й покаже, че истинската среща е тази, при която се свързват сърцата. Възкръсналият Исус, когато срещаме днес чрез Божието Слово, не е някой, когото можем да видим или пипнем, но той все още ни вика по име в сърцата ни. Когато чуем този глас, ще можем да видим възкръсналия Исус, не празния гроб.